Това са маските на дечицата от нашата лятна занималния в студио ЕС. Ето ги маските, които ги нарисувахме върху такава хартия, как се казва, кухненска, домакинска хартия, която е всъщност, ето така, едно парче, сгънато на две. И сега ще видите как по-натам от тези лищата ще направим маски. Взимаме, примерно, ето тази уста с тези страшни черни зъби. Взимаме ластичета и телботчета. Прегъваме малко от едната страна, ето по този начин. Слагаме ластиче така отзад. И прищипваме. Сгъваме и от тази страна. О, госпожо, падна ластичето. Да, падна добре, не съм го закачила, благодаря ти, значи не съм го закачила хубаво. Така. Так нещо не съм го закачила хубаво. Да, нещо значи, мога да се закачу. Не, просто от другата страна трябва да се направи. Затова ли? Да, ето така, от тази страна трябва да е. Така. И сега от тук. Тази маска твоята ли е с зъбчетата? Да. Страхотно. Мила, все едно, че май не я помолих за нищо. Да. Така, сега слагаме тук. Тук още веднъж ще го закачим. И сега тази маска на кого беше? Моя. Страхотно! Нека да ти я сложа. Така с ластичетата. Така тук. Я сега да те снимаме. Много си страшен! Страхотно! Поздравления! Сега всичките ще ви направим така масчиците и след мъничко ще ви снимаме всичките.